Електроенергията е... Музика. За вас това е така. Инженер Лазаров, но бихте ли пояснили защо? Тя е в основата на инструментите, с които се създава електронна музика. Синтезаторите ползват всички последни достижения на науките и техниката. И докато преди години тези устройства заемаха доста големи по обем помещения, днес те вече могат да се сведат до тези размери, които виждаме. Come on.